Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме една геймърска мишка на Corsair Dark Core RGB Pro. Dark Core RGB Pro със сигурност е нещо доста различно от това, което аз по принцип използвам като мишка, но преди да поговорим за нея, нека видим всъщност какво има в кутията. Отваряме я и вътре, освен мишката, имаме доста книжки с инструкции, с гаранции, сейфти гайдове и така нататък. Разопаковайки останалата част, можем веднага да видим, че мишката е бежична, но това е нещо, което трябва да знаете преди да си купите. Естествено, Dark Core RGB Pro е също така с два мода, освен стандартния Wi-Fi, има и Bluetooth, който не ви съветвам да го използвате за гейминг, но ако искате да го свържете с лаптоп или с някое мобилно устройство, можете да използвате тази мишка именно за това. Имате USB Type-C кабел, който е включен в комплекта, както и дясна пластинка, която можете да си я сменяте и да си слагате по ваш вкус, ако искате. И освен това USB джвачката, която да включите в компютъра. Първо да поговорим за нещо очевидно, и това е пластинката, която допълнително те са включили. Можете да махнете от дясната страна панелчето и да го замесите с тази пластинка, която прави мишката още по-обемиста. Изглежда като един огромен скат, честно казано, когато добавя и тази пластинка от дясно, и аз лично не бих я използвал, така иначе мишката е много тежка. Колко тежка в момента се питате? 133 грама тежи тази мишка. Аз в момента използвам на Logitech G Pro HX Super Light и тя е около 60 грама. Това тук е 133 грама, значи са две мишки и отгоре на това, което използвам в момента. И наистина това казах, че е нещо различно от това, което по принцип ползвам. Наистина, аз знаете, че съм се заребил по ултралеките мишки и като че ли просто тези големи дизайни, тези много тежки мишки някакси не са ми толкова симпатични. Особено когато теглото не е добре балансирано, нещо, което трябва да знаете с тази мишка, преди да навлезнем с хубавите неща, е важно да ви кажа колко тежи и това, че според мен теглото не е добре балансирано, просто задната част на мишката тежи доста повече от предната част на мишката, но вие сте си взели мишка, която тежи 130 грама, най-вероятно няма да дигате много във въздуха, вие най-вероятно играете на много голям DPI, ако въобще играете игри. Да започнем сега с нещата, които ми харесват, те всъщност са доста между другото. Първото най-елементарно нещо е, че можете USB джвачката си сложите отдясно в самото панелче, под самото панелче, и така няма да си изгубите джвачката, докато отивате някъде другаде с мишката ви, евентуално някаква LAN party, или пък си използвате и вкъщи и в офиса. Има доста бутони Dark Core RGB Pro, нещо, на което трябва да обърнем внимание задължително, защото тя е по-скоро за продуктивност, аз не бих я препоръчал толкова за гейминг, или ако е за гейминг, със сигурност не First Person Shooter игри, но освен стандартните два бутона, които имаме ляв, десен и скрол, получаваме бутон под скрола, който по дефалт е за DPI-а. Имаме два допълнителни бутона отгоре, от лявата страна, и също така от лявата страна отстрани имаме още два допълнителни бутона, общо 5 допълнителни бутона към това, което по принцип получаваме. RGB-то също доста ми харесва, защото Corsair между другото сложили на много различни места RGB на тази мишка. Освен на скрола имаме Corsair логото, което свети, имаме от лявата страна два елемента, които светят в RGB, и също така от дясната страна имаме още един елемент, който свети в RGB. Имаме доста RGB елементи по тази мишка и това на мен лично доста ми харесва, защото с IQ софтуера имате безброй възможности да конфигурирате RGB-то и да го направите да свети така, както вие си искате. Има доста интересни ефекти. С USB Type-C мишката се зарежда изключително бързо и с едно зареждане получавате около 50 часа живот на батерията, което според мен е предостатъчно, няма да ги схабите за няколко дни. Сензора, който се сложи Corsair вътре, е 3392. Моите впечатления от този сензор са, че е изключително прецизен, нямам никакви проблеми с него, наистина доста високо ниво сензор, бих казал, с 18 000 DPI, което тук даже при тази мишка за първ път мога да кажа 18 000 DPI, може и не, 18 000 няма да ви потребват, но висок DPI ще ви потребва с толкова тежка мишка. Въпреки теглото на мишката, всъщност тя се движи доста гладко върху мауспада, понеже отдолу имаме доста кръченца от PTFE материя, предполагам, които взема така голяма площ, голяма част от долната част на мишката, и тя се движи доста гладко върху мауспада, така че това няма да ви бъде проблем. Наистина
приятна е за използване от тази гледна точка, но лично на мен, това, което, както казах, не ми харесва, е, че просто е изключително тежка, просто аз не обичам тежки мишки и нещо, което трябва да знаете, че теглото просто не е балансирано добре. Това по някакъв начин губи малко от комфорта, но общо взето тази мишка е конкуренция на, например, на Logitech G502-ката, на, предполагам, Basilisk-а, въпреки че той е така не толкова продуктивно ориентиран, според мен, но мишка, която е изработена от доста качествени материали, между другото, за които не поговорих. Имаме грапави повърхности за повече контрол върху мишката, различни видове пластмаса, гума върху скрола, като цяло не е ефтино изглеждаща мишка и тя не е ефтина, между другото. Ще оставим линк отдолу в описанието за Corsair Dark Core RGB Pro. Ако искате да си я вземете, може да го направите от сайта на desktop.bg с промокод Venom, който работи и за намалени продукти на сайта и така получавате допълнително намаление на вече допълнително намалените продукти, на вече намалените продукти всъщност. Ако видеото ви харесало, абонирайте се за канала на desktop.bg, натиснете камбанката и ще се видим в следващото видео. Чао и до следващия път!